Не човекът на Юли Тонкин. С така казвам, че това е моето 365-дневно предизвикателство, в което всеки ден, с едно единствено изключение, давам на вас и на себе си по една бърза тактика за мотивация и успех. И днес е ден 364. Предизвикателството на Юли за днес. Тактики за качествен сън. Избягвай хранения поне час преди сън. Избягвай да стоиш пред компютър или пред монитор отново час преди сън. Не използвай аларма за събуждане. Добре е да спиш на тъмно. Ако някоя улична лампа ти свети директно, си сложи пердета или штори. Изключвай рутера преди да си лягаш. Изключвай телефона си или го сложи на режим полет. Има още много други тактики, но първо пробвай с тези.